Нова седмица, нова инвестиция. Има 3 неща, които трябва да знаеш като пасивен инвеститор. Първото е стратегията ABB, Always Be Buying. Второто е Dollar Cost Averaging. Третото е Compound Interest. Always Be Buying, винаги купувай. Без значение дали пазара е нагоре или надолу. Това ти позволява да прилагаш Dollar Cost Averaging. Някой път ще купиш малко по-скъпо, някой път малко по-евтино, но дългосрочно това няма значение, защото пазара върви нагоре и ще бъдеш на плюс. Compound Interest. Това е така наречената сложна лихва. Сложната лихва е лихва върху лихва. Ще направя отделно видео за обяснение на сложната лихва, за да разбереш стратегиите и механизмите зад дългосрочното инвестиране. Може да си поръчаш наръчника, който създадох за пасивни дългосрочни инвеститори.